Здравейте, приятели! Аз съм Яни и добре дошли в новото ми видео! Знам, че на някой от вас ще прозвучи странно, но днес за първи път гледах футболен матч на живо, което за мен е сбъдната мечта. Нека сега да не губим повече време, а да ви покажа как успях да стигна до терена. Първоначално си хванах влака от Асеновград, след което се качих на рейс номер 113. В момента виждате последни кадри от кръгчето около гарата, където по принцип спират 18 и 113. Казвам последни, защото в момента тече ремонт и не е ясно кога ще се възстанови нормалното движение в околността. Малко по-късно се наложи да сляза от рейса и да се разходя до следващата спирка. О, не! Не ми казвай, че е 17-ка, моля те, не искам да е 17-ка. О, да, не е 17-ка, хора. Това е 37. Изкарах късмет, макар че между другото 37-та също ходи към гребната, защото тук видях една табела, на която пише. Обаче аз не бързам все още. Ще си хвана 17-ката, която даже можех и от централна гара, но все пак искам да се разходя маничко. Та, ето това е река Марица. Пловдив е много красив, нали, все пак човекът отива за първи път някъде и се очудва да види нещо ново. Хубавото в случая е, че има велоалея и може някой път да дойде с колело до тук. Я да видим. Аха, 17.37. Значи можех да взема 37, обаче закъснях малко. Качих се на 17-ка и... Ето че май пристигнах. Това е паркът на гребната база. Не мога да повярвам, че за първи път на 12 февруари 2023 година аз съм на гребната база. Тази горичка тук много ми прилича на тази в Банско, която беше около хотела ни. Аз си продължавам с ходенето и мисля, че наближавам място, което трябва, поне по спомен от Google Maps. Тук има някаква стара сграда, вътре виждам гребла. Вижте каква голяма алея. И тук може да се карат колела. Може би вече от над 2 години искам да дойда на тази гребна база и ето, че най-после успявам. Ето я, хора, гребната база, хваната от моята камера. Красота. И даже е заледена. Водата буквално е заледена. Това, което знам, е, че тук се правят тренировки по гребане, ако не се лъжа. Мале, хора, вижте това колко е масивно. Вижте колко е дълъг този канал. Хрумна ми една идея. Ако искате някой ден да направя влог как карам колело с някого тук и обикаляме цялата гребна, може да паснете един голям лайк и примерно на 10 плюс харесвания ще направя такова видео. Сега смятам да се насоча към футболния терен, където днес за първи път през живота ми ще гледам футбол на живо. И няма да бъде на някои случайни хора, а на любимия ми пловдивски футболен отбор. Асаците. Харесвам този отбор още от създаването им през 2021 година. Сега се насочвам към Велт Арена стадион. Ето я, хора. Футбол Арена Велт. Ето го самото футболно игрище. Ето там са моите хора, които днес ще гледам. Те са с червени екипи. И така, ето че те се подготвят. Другият отбор също може да се види в лявата част. И асаците от дясно. Аз пък сега трябва да потърся най-добрият ъгъл за снимане, по който да се пром да запиша най-хубавите моменти. Казаха, че започват. Пожелавам им успех. Яни, това тук, тази защита е много важна. Успех! Само не обзима так. Оп, тук, Хари! Зато,
Айде, хоп! Захави отдай много добре. И отново Захави махна топката от полето. За малко. И мисля, че отбелязаха първия гол нашите, което е уникално. А сега ще ви покажа най-забавните моменти, които се случиха до края на матча. Атакуват. И Светлин спаси положението. Сега ще се изпълни Корнев. Май. Измотват го малко и атакуват, но този витник беше огромен. Интересно. Добро хващане. И топката отива отново в тъч. Някой падна. Много им се развързват обувките. Какво става? Айде, хоп. Спива го малко. Ето топката е в Корнева. Тук е малко притеснително. Да не стане някое голче. Найс. Хоп. Ай,
Оле, някой много тежко ги мота. И да, неуспешен гол. Абе, Захари. Камерата ми умира. Оп, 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 оп. Оп. Не. Това беше тъжно. Ако трябва съм честен с вас, според мен ключа за браката е да се организира хубава отборна игра. Не казвам, че тяхната не е хубава, не разбирам от футбол. Но все пак смятам, че пръвно... Денката, назад денката! Да, то се променя винаги, но пръвно могат ето тук да дойдат няколко човека, след което там няколко. И там също може би, които да пресещат тези, които идват насам. И за може тези да подадат насам, пък у нея да дойдат насам и тя да вкарат гол. Колко за кол? Уей! Еха! Направиха буквално 5 главички, ама не можа да ги заснемаш от камерата ми. Има малко батерия. Оп! Охо, ще бият дуспичка. Тук вече стана интересно. Ето, ще бие в момента момчето, което... А, не, всъщност... Всъщност би ангел. Обаче... Не е много успешно. И така, приятели, в момента се намираме във второто полувреме на асаците срещу... Маша! Как ще е, Маша? Те по школа, ме. Може, може, да. Ай, хоп. Чай, кво? О, те си сменили местата. Ауе, брат. Чай малко сега. Чай малко сега. Значи, щом тези вкараха гол? О? Добре, значи те си сменили местата. И фактически нещо са отбелязали гол. Макар че казват за сада, но не съм много сигурен. Оп. Ето, върни ме пак, върни ме. Противниковия отбор бие. Ето е топката. И улавя. Оп. Ей, за малко беше това. Абе, дайте му, че да правите ги. Вярвам във вас.
Бека! А, нападат. Ай, момчета. Дай, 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 дай. Не. Брат. Оп. Сад съм. Това бяха две уникални нападания, обаче. И техния вратар е добър. Ми, горе-долу. Как е резултата за сега? 1-1 за нас. Добре. Задържате го така и... Даже мисля, че повече трябва. Крищо, по-назад стой. А вие с Крищо се сменихте? Да. Ай, би! Това беше малко неприятно. Това беше много добро. Три, не стават ли четири? Защото преди малко ми каза 3-1. Как е резултата за сега? 1-1 за нас. Добре. Ай, Крищо, биги, бе! Биги, биги, биги! Тук смятам да приключвам, защото ми свърши батерията на камерата. Лично на мен много ми хареса. Така че, ако и на вас ви е харесало, може да праснете лайк бутона. И ако съберем над 10 харесвания, ще отида отново на техен матч. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Аз бях Яни. Чао и до следващия път.